танка и сяга, това ми приляга. Тук вдигат се тежести, ей, не се бяга. Ръцете от стомана за силата труд се влага. Ако не си готов за път и кръв, не преминавай прага. Здравейте, приятели, аз съм Мирчо, това е Ники. А вие гледате Old School Fitness, спортолюбивия YouTube канал на България. И тъй като днес е 9 май, няма как да не правим един коментар, защото виждате има различни позиции, свързани с въпросен ден, да се празнува или да не се празнува. Ние ще изкажем нашето мнение, надявам се да успея да го кача по-късно това видео, за да бъде актуално към днешната дата, ако не утре най-късно сутринта ще гледам да е вече качено. Ще говорим от историческа гледна точка, не в момента политическа, военна и така нататък, защото това, което е в момента, няма абсолютно нищо общо с това, което е било тогава. И за да не разберете по-ясно, тогава Русия е била в съюз с САЩ, Англия и другите държави от Европа, а днес са в конфронтация, така че нещата наистина са различни и не трябва просто да ги умешваме. Въпреки че това може да ви кажа всъщност колко еднакви са нещата и как всички горе си играят с нас като спешки. Но това е друга тема, за друго видео няма да отваряме сега. Та преминаваме направо към видеото 9 май. Ден на победата или ден на загубата за България? Официално, когато приключва Втората световна война, България е загубила страна, тя е победена и следователно претърпява всички наложени санкции, които са от победителките. В случая, за мен лично, точно кратко и ясно, България не трябва да празнува 9 май, защото ние губиме войната, а никой не губи, не празнува това, което загуба. Все едно да празнуваме, когато сме завладени по турско робство, същото е. Ние губим една битка и след това носим техните последици. След 9 септември 1944 година, когато България преминава на страната на Съветския съюз, поради окупирането и от съветския окупатор, България хвърля десетки хиляди жертви в борба с Оста. Въпреки това, след приключване на Втората световна война, Антантата гласува България да бъде победена държава официално и ние да заплащаме репарации, санкции, както Ники преди ви каза, и така нататък. Отнети са ни територии като Егейска Македония, цялата Вардарска Македония. Започва се масово гонение на българите в Македония, в Гърция, в Сърбия и сърбизирането им от страна на Тито. След тази загуба официално може да кажем, че започва създаването на македонската нация. Както каза Мичо, предстоят много гонения. Хората, които са от македонския край от България, биват принуждавани малко след това да се пишат македонци. Налага се насилствено македонизиране в македонската територия, която е била тогава. Започва гонението на тези, които се самоопределят като българи. Всеки, който каже, че е българин, бива малтретиран, стигало се до множество убийства, хиляди, за да може да се създаде тази македонска нация. Така че това е част от процеса, който изтърпява нашата родина, след като губиме тази война. Не случайно след загубата на Втората световна война, хиляди, десетки хиляди, даже стотици хиляди българи просто бягат от родните си места, за да могат да дойдат в официалните територии на България, за да не бъдат гонени, репресирани и мачкани от тамошното управление, които уж са ни съюзници в края на войната. Ще направим една кратка равносметка относно самите две армии, на немската армия и на руската армия при преминаването им през България. Когато немските войници са преминавали през България, за да отидат към Съветския съюз, при нападението какво се случва? Те лагеруват понякога в къщите, понякога извън селото, на палатки, държат се любезно с хората, оставят подаръци на децата, правят киновечери, танци и така нататък. Като цяло се държат любезно, добре и се отнасят с респект към нашето гостоприемство. И доста пазаруване са правили в България. Има много случаи, записки, където се споменава за немски войници, които са пазарували различни неща от българските земеделци. Така че това е едно от нещата, които наистина се случвали. Няма нещо изопачаване, както повече хора се опитат на всеки нещо да бъде изопачено. В случая това са и факти, към които ние се опитваме да се придържаме. Какво обаче се случва, когато така наречените ни съюзници от Съветския съюз преминават през България? Случва се изпотрошени къщи, пянства, зверства, изнасилвания, дори и убийства на хората, които ги приемат гостоприемно. Да, това също е документирано. Има документални филми, за това има записки, документи за такива случаи, където са пускани сигнали, как полицията и властите ги прикриват, само и само защото те са наши съюзници и не трябва да петнеме тяхното име, защото все пак са и наши господари тогава. Връщаме се малко назад, когато 1941 на 1 март цар Борис III става съюзник на Оста. Какво се случва? Германия, Италия и други държави в Оста пращат помощи военни и санитарни, логистични и така нататък, за да може България да си върне териториите, отнети ни от Берлинския договор и от Ньойския договор.
Така че ние си връщаме доста територии тогава. За щастие една от тях след това остава в България. Това е днешна Южна Добруджа, така че може да благодарим на лошите немци за житницата на България. Да, тогава, ако не се лъжа, въпросната България се нарича Великденска България, защото горе-долу покрай Великден се случва това обединение на тези територии, които са ни били отнети и затова се дава това име. А след въпросния 9 май започва разграбването на българските територии. Има карти, където може да проверите колко сме били големи като държава преди 9 май и след 9 май колко сме станали малка, подобни на тези граници, които сме в момента. По никакъв начин не искам да ни разбирате, че политизираме видеото или че вземаме някаква позиция и страна относно Русия, Запад и така нататък. Видеото единствено казваме всъщност България печели ли войната или губи войната? Печели ли нещо от това, че Съветския съюз се е победил войната или само губи? И отговора мисля, че стана ясен. Няма нужда от повече коментар по темата. Накратко обобщихме въпросните неща. От нас чао! Чао!